Здравейте! Това е нашата покана за семинара в търсене на моята връзка, който ще проведем на 26 марта. Кои сме ние и защо ви каним на този семинар? Аз съм Иванина Захариева, психолог съм и съм личен коуч. Аз съм Ивета Петрова и съм имидж консултант и личен стилист. За кого е направен този семинар? За всички необвързани хора, на които ме омръзнало да бъдат необвързани и са наистина готови да направят промяна в живота си. Какво ще получите на него? Готова формула за щастието, за съжаление, нямаме. Щастието е много индивидуално, но със сигурност ще преминете през процес, в който да намерите собствените си отговори, какво ви пречи да бъдете обвързани, какво пречи на успешните ви връзки, какъв партньор търсите, каква връзка искате да създадете и къде да ги намерите. От мен ще получите много напътствия и съвети за успешна визия и за всичко, което ще ви помогне да се изразите по-добре пред останалия свят. Можете да се запишете на линка отдолу, а за повече информация да видите на сайта ми www.ivanina.bg. Очакваме ви! Чао за сега! Очакваме ви!